Сега ще видим държавен ансамбъл за песни и танци Литва. Високо професионално, стилизирано и автентично литовско народно творчество. Песни, танци, инструментална музика, уникални национални инструменти, колоритни костюми и истинския дух на Литва. Държавен ансамбъл за песни и танци Лиетува. Това е художествен екип, който включва професионални танцори, оркестър с национални инструменти и хор. Наистина уникален в целия Балтийски регион. Ансамбълът е създаден през ноември 1940 година в Вилнюс, Литва. Чрез своя дълъг творчески път ансамбълът печели множество международни награди и с голям успех участва в почти всички страни от Източна, Западна Европа, САЩ, Канада, Индия, Япония, Филипините, Перу, Мексико, Куба и много други страни. Ансамбълът се състои повече от 100 професионални танцори, музиканти и хористи. Много специално внимание заслужава оркестърът от народни инструменти, който използва изключително литовски национални инструменти. За повече от 70 години ансамбълът представя най-доброто от литовското културно наследство, традиционна музика, изразителни народни танци, автентични народни носии и литовски многопластови песни, които са част от нематериалното културно наследство на ЮНЕСКО, вписани през 2010 година. През цялата история на ансамбъла са поставени повече от 40 оригинални концертни програми, играни са повече от 1000 творби от литовски композитори и изнесени повече от 9000 концерта. Литва! Šilkus ūtas pusina brožė, sagėlės, o aš jaunas karnužėlis, vėjelį praleis. Аз гледам някои от брата ми, бачаня ми някои